И за това взимам микрофона. Този протест е правен за проблемите на квартала. Някои хора може да мислят някакви други работи, но всеки има право кой каквото иска да мисли. Значи става въпрос за тока, да се върне много на далечните времена. Господата от Дюк Енерго, които разграбваха не само те и останалите цяла България, значи в Конституцията на Република България пише така: едно предприятие, що ме печелившо за държавната хазна, не може да бъде приватизирано и препродадено на частни лица. Те как го измислиха, как го завъртяха да направим играта с махалата, защото българите нямаше как да ползват ток без да плащат. А ние не платихме 5 години и не направиха длъжници, за да бъде Юг Енерго губещо предприятие, за да може да бъде приватизирано. И някои хора спечелиха куфарчета и милиони само за това. А сега буклука е тук на политическа основа и на политическа инициатива. Също ползват буклука, като останат 1 месец за изборите, дайте да изчистим махалата, гласувайте за нас. Значи ние на времето не искахме да си плащаме тока, а те не искаха да го плащаме и затова не го плащахме. На всяка една фактура платен ток на гърба пише: абонат 1 месец не си платил тока, ще бъде прекъснат. Защо не потърсиха отговорност на тези хора, които не подаваха 5 години ток без да напрекъсват? Значи сега също управниците може да набеждават нас, че ние не изхвърляме боклуците в контейнерите, които ги няма в момента, а ги изхвърляме на земята. Но нека да не набеждават нас, защото също тези хора, които са сега от квартала в Германия, не си свърлят боклуците на земята, а ги свърлят в контейнерите. А защо? Тук също така управниците не искат ние да си свърлим боклуците в контейнерите. Те, ако искат, на всеки един контейнер, на всяко една площадка с контейнери може да се поставят камери. Всички сме снимани за лични карти в полицията. Всички имаме снимки и досиета, никой да не казва, че нямаме. Значи жена, мъж, независимо кой е, дори и децата. Един човек изхвърлял буклука на земята, може да се глоби 200 лева, 100 лева, 300 лева и 500 лева. Буклуците няма да бъдат изхвърлени извън контейнерите. Но те не го искат това. Те искат ние да живеем буклуци и да ползват буклука за политическа инициатива. Защото те го искат това. Значи бюджета 2025 година беше отпуснато 750 милиона лева за благоустрояването. А тук знаете ли колко пари получихме? Яшар Асан много добре знае, ние получихме само 500 хиляди лева. Половин милион. Питам от тук кмета, общинския кмет, питам, не районния. Защо квартала с най-голяма болка и с най-голяма рана получихме само 500 хиляди лева? Да не би Тракия да има повече нужда от пари, да не би Кючук Париж, Смирлински и така нататък. Питам общинския кмет от тук, обаче не виждам нито медии, нито журналисти, никой не виждам тук. Може би така ги отърва, не знам. Питам общинския кмет още един път, защо отпуснахте само 500 хиляди лева за благоустрояването на район Източен за квартал Столипиново? Нима нашата рана е толкова малка, а на Тракия, Смирлински, Кючук, Париж имат по-голяма нужда от нас. Значи няма какво повече да кажа. Нека всички да се съберем на тия инициативни комитети, никой да не поддържа никаква политическа друга останала инициатива. Това не се прави
Значи този процент не се прави за политически дивиденти. Моля ви, господа, кой както иска, всеки има собствено решение.